ще отворим две кутии в CSGO. Нищо на заглавието пише, че това ще бъде case opening. Това е trash opening, защото първо от две кутии няма какво да ни се падне. Второ, че са два ключа, нали? Все пак два ключа. Кой прави case opening с два ключа? Но реших, че отдавна не е имало, че това на вас ви харесва. И бихте се радвали, въпреки че като се прибирах от училище имах останали пари и реших да ги вкарам. Идеалното самите ключове са поскъпнали, трябваше да си продам един айтем, единствения ми хубав айтем. Защото след като бетвах в CSGO DICE, после си изгубих всичко. И съм избрал Shadow Case, това ще бъде първият, а не всъщност втори отворен от мен Shadow Case. От първия ми се падна Mac 10 ранген. Е това. Иначе тук има супер яки неща, обаче надали не ще ми се падне. Това е просто... Знаете ли докъде не съм отварял всъщност кутия? Не съм отварял кутия от... От както отворих ножа. И си бях казал, че няма да отварям, обаче сега казах ви причината, че ми бях останали пари и реших да отворя. Ето това го искам, нека да видим какво ще падне. О мага. Еми, какво такова? Max 7 Cobalt Core. Това е Battle's Card. Това изглежда... Или така изглежда, или е... Паси големия фолд. Както и да е, аз нямам никакви имаме, така че няма защо да не си го заместа. Дори не знам що го правя това, като не игра с такива оръжия. Абе, код такова. Е, поне елит бил да ми се падна от сините, че да си я мака. О не, падна ми се CZ Pole Position. Което като се замисля от две кутии не е толкова зле, защото е... Лилаво, макар че може би ако му проверя цената един момент да видим колко струва, не би трябвало да е много скъпо. 30 и няколко цента, даже в момента е 25, защото както изгледна от кутия също поевтиняха цените. Отделно те поевтиняваха и за Steam сейла, от който си взеха един CSGO, защото е ми е в инвентара. Така че хора, общо взето това беше от мен и се надявам клипа да ви е харесал. Ако така не забравяйте, оставите лайк и да коментирате. Аз бях Фенат и ще се видим в следващия клип.